Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа една бърза тренировка от моите аксесуарни тренировки в програмата ми за онлайн функционални тренировки за вкъщи. Докато обяснявам, ще направя една бърза загрявка, тъй като в момента не съм загряла и искам малко да затопля тялото. Съветвам ви и вас, преди всяка тренировка, направете една бърза обща загрявка, 2-3 минутки. Днешната ни тренировка ще бъде само от 5 минути, като това е част от моите аксесуарни, пак казвам, тренировки в програмата ми за функционални тренировки в къщи. Днешната тренировка ще бъде с акцент горна част, рамене и ядро. За нея са ми необходими дъмбел и еластик. Като, разбира се, тези от вас, които тренирате с мен, знаете, винаги след обща тренировка имаме аксесуарна. Дали ще бъде с акцент горна част, дали ще бъде горна част и ядро, дали ще бъде акцент готел си крака. Винаги приключваме с нещо бързо и по-интензивно. В случая днес е от 5 минути амрап, което ще означава, че в 5 минути ще имаме определени движения. Днес те са 3, с определени повторения, които ще изпълняваме за всяко движение. Издишай хубаво нагоре, издишай нагоре. Просто искам малко да вкарам малко кръв в тялото, защото е важно, наистина е изключително важна загрявката, да не влизаме студени в тренировката, тъй като така е много по-голяма вероятността от контузии. Хубаво, суквам, леко пружинирам, изпълни нагоре, издишай още веднъж, издишай. Последно. Днешната ни тренировка е от 5 минути. За нея ще ви трябва дъмбел. Аз съм приготвила моите дъмбели. Ще ви трябва еластик. Можете ги закупите от всеки магазин за фитнес. Декатлон. За днешната тренировка и трябва да бъде лек еластик. Първото движение, което ще бъде с акцент както върху ядрото и раменете. Поставяме дъмбела под нас. Слагаме ръцете отгоре да бъдат малко по-напред от широчината на раменете и започвам. Издървам от дясно наляво и от ляво на дясно. Целта е тук дупето да не стърчи нагоре, да сме изправени леко. Гръбчето е заоблено горе, това се случва като стегна дупето и обратно издървам и така по 5 на страна. Тоест от дясно наляво 5 и от дясно наляво отново 5. След това с еластика ще направим 10 издърпвания на локтите нагоре към тавана, като застъпвам еластика. Ако ви е много лек, може да го кръстосате и издърпвам нагоре и издишам. Лактите издърпват нагоре и издишаме. Държите ядрото стегнато и право корема. Да нямате чупка в кръста. Леко вкарвам дупето навътре, правим 10 и след това имаме 10 отваряния на дъмбели в страни. Вдигам и издишам. Правиме 10. Това са трите ни упражнения. Пускам 5 минути и да започваме. Хайде. Всички долу на земята. Имаме 10 секунди. Поставите дъмбелите. Работим 5 минути. Целта е тук да не спираме. 3 секунди. 2. 1. Айде да ви издърпваме. От дясно наляво и от ляво надясно. По 5 на страна. 4. Не бързайте. Тук е целта да не бързаме. 7. Не бързаме. Правя последно повторение. Тук може да използвате и по-тежък дъмбел. Дишаме, издишаме. Ако необходимо, спрете. Глътка вода. Еластика, настъпвам и издърпвам нагоре 10 повторения. И издишай. 3. Издишай. 6. Не бързам. 'Издърпвам нагоре последно. Пускам еластика. Минало е почти 1 минута, пак казвам. Целта е тук да не спирам. Отваряме 10 в страни. 1. 2. 3.
4, 5, 6, 7. Издърпвам. Правя последно повторение. Чудесни. Айде, почти минута и 30 секунди и започвам от начало. Слагам си дъмбела долу на пода, опъвате и започвам. Дърпам от едната страна и от другата. Не бързам. Правим по 5 на страна. Дишай, издишай. Дишай, издишай. Правя последно повторение. Дръжте гръбчето право. Изправяме се горе и взимаме ластиците. Взимам ластика. Айде, 2 минути минаха, още 3. Целта тук е да работим постоянно. Издърпваме нагоре лакти и дишам. 4, давайте, хайде. 8, издърпвам. Издърпвам, издишам. 10. Минаха 2 минути и 30 секунди, половината време. Айде, отваряме, взимаме дъмбелите. Отварям страни. Отварям страни. Да, бе. Отварям страни. Дишам. Да, бе. Последно. Пускаме. Остават 2 минути. Айде, отново долу на пода дъмбелите. Опъваме полза лицева. Леко стегнато дупето навътре да е заоблено гръбчете. И издърпвам. Да. Не бързаме. Тук се фокусираме в това да изпълняваме движението бавно. Не бързам. Трябва да усещам напрежението в ядрото, в раменете. Дишай, дишай. Хайде ластиците. Взимам ластик. Това може да бъде направено, ако нямате в момента ластици. И с дъмбели. Настъпвам ластика. Хайде, 10. Дърпвам и дишам. Да, бе. Айде още малко. Издърпвам нагоре. Последно. Взимаме дъмбелите, имам 50 секунди. Хей, още малко. Давай, отваряме дъмбелите в страни. 1, давай. 2. 3. 4. 5, давай. 7, давай още малко. Правя последно. Пускам дъмбелите. 20 секунди. Хайде работим до края. Всички, които тренират с мен, знаете, работим винаги до края. Дръж. Дръж до края. Дръж. Дръж. Още малко. Последни 5. 2. 1. Достатъчно. Браво. Една много бърза и ефикасна тренировка. Опънете малко двете ръце напред. Просто отпускаме за 1-2 минути. И край. Задръж. Просто отпусни леко раменете напред. Отпусни леко ръцете. Сложете лактите на пода, дланите за тила. Отпусни. Подмушнете едната ръка. Дясна пода, лява. Задръж за няколко секунди. Сменете с другата. Задръж за няколко секунди. Отново двете ръце. Погледа напред. Задръж. Чудесна тренировка, бърза. Може да включите към вашата тренировка за горна част и за ядро. Издърпай. Издърпайте другата пред вас. И зад вас. За всички, които имате желание за повече такива тренировки, това е част, пак казвам, от моята програма за онлайн тренировки вкъщи. Може да тренирате, абонирайте се и тренирайте на живо всеки ден с мен или имайте достъп до всичките ми
тренировки, които ги качвам в YouTube. Благодаря ви и до следващата тренировка.